Пътуването на точката в страната на геометрията. Веднъж Моливко покани приятелите си, веселите човечета Буратино, Незнайко и Сръчко, и им предложи: хайде да се занимаваме с геометрия. Много е интересно. Хайде! В един глас му отговориха Сръчко и Незнайко, а Буратино попита: какво е това геомертия? Не геомертия, а геометрия, поправи го Моливко. Геометрия, това е... Трудно ми отведнъж да ти обясня. А за геометрията няма ли приказки? Как обичам да слушам приказки. Сръчко се засмя. Ех, че си и ти, Незнайко, искаш приказка, като че ли си малък. Какви ти приказки за такива сериозни неща? Та това е геометрия. Не си прав, Сръчко, каза Моливко. Спомняте ли си приказката, която ви разказах преди време? Малката точка, която вървяла по правата и разбрала, че тя няма край. Тогава на помощ й се притекла ножицата, която разрязала отсечка от правата и зарадвала малката точка. Спомням си, че беше много интересно. Аз даже стихче си измислих за правата. Линията права запомни, няма край от двете си страни, даже век по нея ти върви, пътят ти без край ще я уви. А какво се случи след това? Попита Незнайко. Можеш ли да продължиш да разказваш? Може и веднага, отговори Моливко. Помниш ли докъде бяхме стигнали? Помня, точката помолила ножицата и тя отрязала от правата няколко отсечки. А пергелът и линията съединили лъчите, които останали. И всички видяхме, че правата е цяла и невредима. Добре, слушайте по-нататък приказката за пътуването на точката в страната на геометрията. Започнала точката да хвали пергела, за гдето така ловко съединил лъчите вправо. Браво на теб, пергеле! Ех, че голям майстор си бил! Не е само моя заслугата, възразил пергелът. Не забрави и за линейката. Нима ти не би могъл сам да съединиш лъчите? Разбира се, че бих могъл, но не е сигурно дали ще се получи права линия. Как така? Учудила се точката. Сега ще видиш. Ножицата отново разрязала правата на два лъча. Пергелът придърпал тези лъчи един към друг, съединил краищата им. Да, възкликнала точката. Това вече не е права. Тук няма да може да се не премине направо. Ще се наложи да се завие. Какво е това? Как се нарича то? Това е ъгъл, казал пергелът. Ъгъл, ъгъл. Няколко пъти си повторила точката новата за нея дума. Пергел, а как се нарича мястото, където са съединени лъчите? Връх на ъгъла. Сега ти, точки, си връх на ъгъла, а лъчите, които започват от теб, са раменете на ъгъла. Ох, Пергел, почакай малко. Толкова много названия. Ъгъл, връх на ъгъла, рамене на ъгъла. Нима ще мога отведнъж да запомня всички. Разбира се, че можеш. Спусни се един-два пъти като по пързалка, от върха на ъгъла, по всяко от рамената му, и ще ги запомниш. Харесал се този съвет на точката. Спускала се тя по едното рамо, после по другото. И докато се спускала, си повтаряла: по лъча като от връх, спускам се, стаила дъх. Трябва да запомня само, този лъч се казва рамо. Тогава точката весело се разсмяла. Много й се харесало тази шега. Лъч и отведнъж рамо. Точката се спускала още няколко пъти по раменете на ъгъла, след това се върнала на върха и се обърнала към пергела. Искам да се спускам по-бързо. Не може да се направи по-стръмно? Може, отговорил пергелът. И той изместил раменете на ъгъла.
Това е вече твърде много, завикала точката. Какъв остър ъгъл! От толкова високо може да се обърнеш през глава. Не е необходимо толкова стръмно. Пергелът разтворил малко раменете на ъгъла и се получил нов ъгъл. Сега е добре. И аз добре се попързалях. Благодаря ти, Пергел, че ме запозна с ъглите. Веселите човечета слушаха приказката с потаили дъх. Моливко спря и каза: хайде, приятели, да спрем до тук и да си спомним какво показа Пергелът на точката. Кажи ти, Буратино. А ти запомни ли какво научи точката от Пергела?